облагането беше задължително, защото уредбата, която държавата беше направила миналата година, създаваше критичен момент за всички общини и всички граждани на републиката. Смятам, че обжалването на наредбата на Министерския съвет от община Русе изключително интензифицира решението на Народното събрание, защото подигнахме въпроса на най-високо ниво. Сега обаче работата не трябва да спре до тук. И моето послание ще бъде много активни с Националното сдружение на общините към държавата, че тези методики, които очакват всяка община да направи, при положение, че в закона изрично пише, че методиките са приема от Министерски съвет, трябва да бъдат равни за всички граждани. Колкото ще е увеличаването в Русе, така трябва да е в Плевен, в Шумен, в Разград. Не трябва хората да остават с впечатление, че те са унеправдани, че са третирани различно. Трябва да се знае от всички, че увеличение ще има и то не е по приумица на някого. Чисто и просто, много дълги години. Таксите за почистване са базирани на данъчните оценки, а държавата не ги повишаваше данъчните оценки много дълги години. Вие сами знаете, при продажба на апартамент, оценка 30 000 лева, те го продават за 100 000 евро. И това, което ни е ползвало дълги години да плащаме по-малки такси при прехвърляне, всъщност общините събираха много по-ниски такси за почистване на градовете, което после страдаме и всички сме недоволни. Отивайки на запад, виждате за какви или на изток средства се вземат за почистване. За да бъде обаче всичко това равно в България и да не смятат, че зависи по приумица на кмета на Русе или кмета на Плевен, на Шумен, това трябва да е с регулация от държавата. Защото предизвикателствата вече са огромни, виждате, променя се климата, освен да чистим отпадъци, на нас не се налага да правим поливни системи, нови дървесни видове и всичко друго. За да отговорим на това, ние сме просто домоуправители.